Слушайте ме много внимателно! Това е моята родна земя. Стъпете си здраво на краката. Докато излезем от тук, целият контрол ще бъде в нас. Бъдете подготвени за всичко. Отварете се очите на 4. В редакцията на вестник Бряг е една прекрасна русенка, която е популярна в едва ли не половин Европа, защото Гюлсим Али е звезда в поредица турски сериали, филми, модел и изобщо гордост за град Русе. Добре сте ни дошли на гости, Гюлсим. Как се чувствате в родния град? Много благодаря за хубавите и милите думи. Първо искам да благодаря и много се радвам, че съм тук край вас. Сега се замислих, че последно, когато съм правила или съм давала по-скоро интервю в Русе, съм била на 14 години, когато спечелих супер модела и малко странно се чувствам. Хубаво, имам много хубава енергия. Радвам се, че съм тук. Успехът ти всъщност е изцяло и само твоя заслуга. За теб не стои някоя агенция. Ти сама отиваш от град Русе в Истанбул и, както се казва, успяваш да стигнеш до големите продукции. Как се случи този процес? Ти се роди и реши, че ще бъдеш звезда. Не чак толкова, нали? Не съм си представяла всъщност, но от малка много обичахме да гледаме вкъщи сериали. И тогава, нали, по него време в моето детство имаше видеотеки. Отивахме с баща ми или с сестра ми и си вземахме под наем. Нали, под наем. Си взем някои думи ми бягат, извинявам се. Вземахме си, нали, видеокасети, гледахме, правихме си киновечер. Всяка вечер гледахме филми. Американски или индийски. И сериали много обичахме да гледам. След това, по принцип, първо бях започнала с латиноамерикански танци. Даже ония ден, точно тук на ъгъла, малко по-нагоре, беше мястото, където гимназията, които вземах уроци и се сетих към тук идват на уроци по латиноамерикански танци. Ми стана едно много приятно и харесваше ми да танцувам, между другото. Бих мечтала всъщност да може някой ден да изиграя някаква такава роля и отново да взема уроци, защо пък не. След това малко по-така, аз не го казвам изгърбено, нали, походката ми малко беше изгърбена, как да го кажа. И баща ми ме записа на агенция за правилна походка при Диана Поптонева, която е много важен човек за мен. Тя е също от Русе, много хора я познават, с Сърца без граници, това, което сме правили, нали, благотворителни ревюта. Така започна всъщност моя път, бих казала. Първо започнах да се уча да ходя правилно, да се гримирвам. Нали, всички работи, всъщност, които правят моделите и актьорите. След това дойде предложение за конкурса Супермодел и Диди ми каза, нали, айде да отидем да се пробваме, да. И аз казах, добре, въпреки че бях много малка, на 14 години. И така започна вече по-големия и бляскавия ми път. Всъщност заминах за София, не съм очаквала, че ще спечеля конкурса. Имах някакви... Нали, виках се, може би ще стана трета или втора, нали, ще спечеля. След това, даже когато не ми обявиха името, си казах, няма да спечеля, вече остана само да обявят първото момиче, което печели, и аз тръгна да се обръщам и си викам, учам да се преобличам. Нямаме, не съм трета, не съм втора, няма и да съм първа, викам, да се прибирам аз вече, айде за Русе. И като казаха един Томас се казваше от Франция, гост на Супермодел конкурса, който беше, и каза, нали, Гюлсим Али, нещо такова, не го разбрах даже. И момичетата, другите, нали, красавици, викат, Гюлсим, ти си първо, викат, аз ли викам, излизай на сцената, виках, всички те ме чакат, ръкопляскат,
спомням как ме избутаха на сцената, защото бях толкова шокирана. Мислех си, че едно друго момиче имаше. Не си спомням как се казва или коя беше. Спомням си, беше руска, с руса коса, много хубава. И ти реши, че тя ще спечели. Да, аз си мислех, че тя ще спечеля. И като излязам съм толкова шокирана, даже мисля, че се бях разплакала, нали, но там видеота. Много хубаво чувство беше. След това бях заминала за Бразилия, Сао Пауло, да представлявам България, да представям България. И там не бях спечелила. Много се бях разстроила. Да се върнем към киното. Как те откри киното? Всъщност това, нали, този път след това започнах малко повече вече да се търся някъде другаде. Нещо друго. Започна вече, спечелих конкурс на много добри марки. Даже тук имам големи плакати, още стоят, този ден ги видях. Твоето лице? Да, тук на български марки, била съм лице за банка и така нататък. Вече това разбрах, че ми стига вече. В смисъл от тук, как да кажа? Няма как да надградиш повече, да. Да, взех това, което мога. Да. Нахраних се, така ми да го кажа. Просто вече бях... Да, окей, до тук. Нещо повече. Какво мога да направя? Нещо повече. В България по него време, преди 12-13 години, нямаше сериали или имаше няколко филма само по кината, които спомням, съм ходила да гледам. Тогава започнаха турските филми, сериали да ги дават по българската телевизия и имаше много голям интерес. Аз много отначало не обърнах внимание, всеки започна да говори за Перла тогава. Перла, гледаш ли? Викам, не гледам. След това се загледах и нещо от тук ми каза така, искам и аз да съм на този екран. Просто много ми харесаха, има много красиви турски актриси. И си казах, нали, искам и аз да бъда една от тях. И със сестра ми започнахме да ги имитираме. Да правим сцени, нали, те каквото правят, някои сцени от интернет ги гледахме и ги правихме вкъщи, репликите им. Имало и случаи, които съм писала на турски актьори с на български съм им писала и си викам, боже, как съм си мислила, нали, че ще ме разберат или че ще ми отговорят, толкова не е нямало. И защото аз не съм говорила, нали, турски език вкъщи, винаги на български сме си говорили, на българско училище съм ходила. Не съм просто толкова запозната. Аз това винаги на тях, на турските медии също го казвам, те се чуят добре как научи турски език. Човек, когато иска, не признава граници, според мен. Bunun yanlışlarla dolu bir hayatım varmış. Öyle mi? Bizim buralarda flört pek olmaz. Niyeti olan gelir kızı ister. Aslında ben seni internetten kız arayan çapkınlardan biri sandıydım. Ama hiç öyle biri değilmişsin. Колко време ти трябваше, за да го научиш така добре, че да става за роли? Много проблеми имах аз в началото. Проблеми, като казвам, пречки искам да кажа по-скоро. И защото винаги ми казваха, че ще бъда като чужденка роли. Че не мога да говоря като тях, имам акцент и още по някой път някои думи не ги знам и не съм ги чувала, но вече станах, една от тях, ама... А как стигна ти до там? Как успя да пробиеш ти самата, без агенция, без никой? Да. Просто ти сама отиде и наложи твоето лице и име в сериалите. Започнах да търся агенции от интернет и започнах да им пиша на тях вече с преводач, не на български език, но с преводач и по някакъв начин се свързат. Звъняла съм на много големи филми. Ти сама? Хващаш телефона и звъниш? Да. Браво. Нали се сещате, че ми дигат секретари, кой какво може да ми помогне? Нищо. Какво те питаха? Даваха ми имейл адрес и, нали, там можеш да пращаш, нали, снимки или нещо, ама то кой ще погледне? Има толкова много известни и добри актриси, актьори, които са завършили училище, които умеят да говорят турски, които са оттам, нали, защо сме, нали. И аз не се отказах, намерих агенция и им казах, аз ще дойда, нали, искам да дойде. Ти ми се изсмяха отначало, бъзикаш ли съм, питаха. Викам, не се бъзикам, ще дойда наистина. Добре, казаха, и аз тогава казах на баща ми, той каза, добре, айде да отидем. Качихме се в колата
И отидох в Истанбул. За първи път преди 13 години. Нищо не знам, турски не знам, Истанбул нищо не знам, нямам си представа къде се намирам, в мегаполис, огромен град, много хора, много нещо. И си спомням, че понеже аз съм свикнала от тук от моделството, ние в България сме малко добре обичаме да се обличаме, да сме винаги с високи обувки или фешън. Да, елегантни. Там хората не са така, Дейс. Там са с спортни обувки, с ансузи, с шорти, разбираш ли? Да, просто това е. И аз си спомням, имам една снимка. Боже, колко съм нагласена и си викам, сега викам, аз така никога ли бих се облякла с една блуза на точки, така с фионка, тук, нали, панделка, пола, дълга, с токчета толкова, боже, викам. И така отидохме. В този вид аз отидох за първи път там, на 15 години. И се срещнахме с агенция, с тях говорихме и ти ми казах, нали, трябва вече тук да живееш, тук да останеш, да започнем, нали, да вземаш уроци по турски език, по актьорско майсторство. Нямаше как да остана тогава, трябваше да се върна и да завърша училище и да навърша 18 години, защото нямам право да оставам там. Много трудно и сложно беше. Отвън много лесно изглежда. Отиде в Турция и става актриса, нали? Не е така. Много проблеми съм имала, много ми е било мъчно за семейството ми по някой път. Едно, че, нали, тук в началото трябваше да остана, исках да замина за там. Сложно беше. Да. Ама стана. Кога разбра, че си вече звезда? Кога си даде сметка ти самата за това? Знаеш ли, че сега в момента последният ми проект е филм, казва се Геч Мишин Кокосу. Миризмата на миналото може да се преведе. Нали, свързано и с миналото през 1995 година се разказва филма, когато съм се родила. Нали, може по-късно ще разкажа и за него, но той се снима в Македония. Аз първият ми проект, понеже не мога да остана в Турция, имаше сериал в Македония да се снима и преди 12 години за първи път аз на снимачната площадка излязах в Македония. И сега, като заминавам отново за Македония, след толкова време, след 11 филма, сериала, нали, общо, и тези години вече си казах, да, нали, не че стана звезда, но вече друга съм. Не съм същата. Защото тогава замина едно момиче Гюлсим, което имаше много голяма амбиция. Да, не че сега не съм без енергия, ми идва да го кажа, ама хубаво чувство, така да го изрека. Емоционално ли, може би? Може да ми помогнете, да. Няма проблем. Нали, тогава замина момичето Гюлсим, а сега вече замина жената Гюлсим. Защото когато тогава отидох, не ме бъркаше къде ще спя, в кой хотел ще бъда, ще имам ли каравана, ще имам ли мои гримове специално само за мен, какво ще облека, къде ще се храня. А сега като замина всичко по договор, до най-малкото, нали, най-малката подробност. Да, беше написано и си казах, преди да замина викам се, Гюлсим, ти вече порасна. Вече си друга. Да. Вече, нали, да, звезда ли да го кажа? Не знам. Ама вече, да, променила съм се. Да. Но това не е в лошия смисъл. Аз съм тук. Какво ти казват твоите съседи сега, когато те видят? Много ми се радват, много ги обичам. Много са щастливи за мен. Като ме видят, искат да ме гушнат, да ме прегърнат. Гледат ли твои филми? Ами за филми някои се опитват да ги гледат чрез интернет, защото все още не са давали мой сериал по българската телевизия, но нали, гледат клипчета и особено имах 2 репортажа по телевизията, които се излъчваха, 2 интервюта и викат всички, като го гледахме, се разплакахме, не може да спрем да плачем, пращат ми снимки като плачат, толкова много се зарадвах. Много щастлива ми направиха, наистина. Добре, че ви има. Последен въпрос. Добре. Как се виждаш след 20 години?
Ами... Не знам, сложен въпрос. Мисля, че аз винаги, нали, така, защото при нас повечето актриси вече, които са пораснали, вече започват да играят роли на майки, нали, и си мисля, аз, нали, искам... Първото, което искам, да съм щастлива. Не говоря само за кариера, щастлива и в мир. За семейство нямам толкова мечти. Да, естествено, вече след 20 години би трябвало да имам семейство, но и в момента аз имам семейство, племенници имам, нали, много хубаво семейство имам и с тях никога не съм си загубила връзката. Още преди да вляза тук, писах на сестра ми, че тя е в Германия, писах на мама, че те са в момента в Букурещ, им писах, аз влизам в интервю, не се притеснявайте, телефона ми ще бъде затворен, защото винаги ни е така, откакто съм заминала сме така. Да, никога не сме се оставили, нали, без да се чуваме или без да се казвам къде си. Защо? Защото винаги се притесняват за мен, откакто съм заминала, нали? И тук то се продължава. И имам много хубаво семейство, ама да, може би след 20 години бих искала да имам и аз семейство. Да съм щастлива и да играя отново главни роли, но вече като майка, защото ще остарея. Вече няма да съм същата, но искам да работя. Не искам да си оставам професията. Аз заради професията съм оставила всичко зад себе си. В смисъл, нали, нали, семейството ми е тук, отдалечена съм от тях, но това е всичко заради работата и заради любовта към моята работа. Много благодаря за този прекрасен разговор. Още нашите читатели ще могат да прочетат на страниците на Вестник Бряг и на добър час, прекрасна наша съгражданка. Много ви благодаря, много ми беше приятно. Да, ще споделим за останалите работи във Вестник Бряг. Очаквайте ни!